Здравейте! Камерите са. Ние сме чичаците от механата и поради големи интерес от приятели, които ми питат постоянно няма ли да почнете вашия подкаст, а механата всъщност на Чичо Митко не е готова. Още бригадите бачкат вътре, вече има толкова какво да направят, ама там е много интересно, защото сега ще изготвим един боб, ама там има печка на дърва. Абе, Марти, знаеш ли това? Моя комшиите да живеем между мен и между тебе, вика на един друг комшия на то отсреща. Вика, бе, знаеш, че един ден видех, че мъдръса жената и на дървата отпред. Той и тия дърва не са мои. Така, сега сериозно по същество. Ние сме чичаците от механата и започваме един подкаст, в който е включено много готвене, много сладки приказки, много хубави манджи, много гости от най-различни, с най-различни професии, най-различни прослойки, и спортисти, и артисти, и музиканти, и на ниво България, и на местно ниво, и ще има много гости от Северозапада, това е интересно да се гледа. Чичо Митко е професионален готвач, аз съм професионален диджей. Фактически аз съм най-добрият готвач сред диджеите, а Чичо Митко е най-добрият диджей сред готвачите. Така може да го разбирате или както искате. С две думи, ние сме Тимон и Пумба. Ясно? Реално. Така. И сега ще ви изготвиме, сега съм ги поканил вкъщи, нали ви казах, механата е в ремонт, ще ви изготвиме един боб в гювеч с домашна ракия. Сигурен съм, че много от вас не са яли такъв, беконче, лука няма да го запържваме. Ще има люта чушчица, страхотна солчица, джоджан и червен пипер. Лесно, бързо и вкусно, да не е много бързо. Боба съм го накиснал, цяла нощ киснат и после го сварих, смених и водата, защото става опасно. Ами има ли Red Bull за боба? Няма. Няма летиме. Защото Red Bull дава крила, а боба тяга. Нали? Да, сме на работа. Просто ще избуша камерите, брат. Ще избуша камерите. Моториста! Ще разклати камерата, ма си вземе една цигарка, виж. Това от Северозапад. Чек. Ти не знаеш първите ми кадри в механата. Един приятел ме снима и пуши, но така се видя ефекти. Станова за пуши. Значи искам да ви кажа, че ние сме от Северозапада. Ако чувате от време на време такъв диалект, не му обръщайте внимание. И гледай, Чичо Митко как го реже толкова. Малин, как го прави? Той е назад човек. Лукът не е много... Да, много ситен. Това е селска манджа. Няма нужда да го правим. Селска манджа. Боба е добре. Вторе. Слави го. Както вика, един е мако. Знаеш ли го мако? Като хапне Комшия ми е. Бивш комшия. Като хапне нещо и вика. Ама вижте с какво работиме с ръкавици. Бали. Ти сега... Не ти минало още, а? Не, Ти ще се забереш. Ще ти мине. Ти ще се забереш като мине. Не. Цел си завърш. Принуда. Бачко не задължи да работим. Жена ми не задължи да работим с ръкавици. Но така като покажеш среден пръст си набрал. С цензура. Да, така, ето, цък. И Не е като среден. нищо не цензурират ни нищо ми да. Не, без такива неща, че YouTube после. Абе ти нали ще ги играеш? Само звука. Да. Така, постачич. И последната главичка. Мине път едва го намарих това громно. Но трябва да има някакъв. Много ще се чуе. Не е пъгара. Така, Чиче, сега. Момент, може ли аз? Много е важно. Ето така. Това не е важната част. Уважаеми зрители, Аз не я знам. за да стане истински хубав боба, 100 мл ракия. Аз понеже съм изпил много и знам колко са точно 100 мл. Значи не пия. И Катерил се е по тази стълба. Да. Много. Аз това върх колко пъти съм го изкачил. Така. Беконец в боба слагаме, нали? Слагаме го. Рецептата е негова. Да, рецептата си е моя, от тук, от там, и малко от мене, и малко любов. И всичко е точно вътре. Точно така, бекончето. Сложи, Чичко. Да има. А това така настръмни.
да не бие. Подобно някой случайно. Да. Много е важно мезето да е влажно и... Айде да не кажем какво да е Да е влажно. важно. И штурен пиленца после. И пиленце. Така, Разбира се, една чаша, 100 мл олио. мале тази ракия не си допия, не съм пил да. Мачето ни капи. Няма. После, айде. Знаеш къде ще прави кръвното? Най-след малко. Направо ще ги Ще избереш. първо да сложим боба в фурна. Пак ще избереш Ще граница. не знае къде ще го туриме боба. Пак ще избереш граница. Сега, кое? Червеното пиперче. Какво турим? Айде. Пушен червен пипер. Мале. Аха, така. Джордженче, солчица. 2 чушленца за разкош. Джоджан. Абе, знаете ли в Северозапада на какво викат Джоджан? А? Минджурията. Не. Така, Солчица. солчица. Много скъпо их. Много хубава тази сока, много хубава. Чесънчето ще го направим после. Да, после ще направим сосче. Чичо Митка ме е светнал как да направим сосче с чесънче. Чесънче с Честно, че цепче. Ще го кажем тази вечер. Чесънче с цепче. Честно, че цепче. Ей, стана бе. Браво! Браво, браво. Мартин ми прецака с Браво, това. Да. Чесънче, мандръсънче. Затова не го виждате. Това остава. Бе, ще го правим толкова. Сега съм си скръвно, съм високо и... Аз мисля, чуда се кой да ни е първия гост. Трябва да е някой, хем да е нашенец, защото ние си държиме на нашото. Ще видите после механата, че ни е много битова, много готина, много народна. Ние сме народни хора, не обичаме такива превземки, извратени. Мешите. Засукани, чак... Значи искаме да тръгнем... Почитатели на лукса, ние харесваме обикновените, простичките неща, но направени с любов. А когато нещо е направено с любов, според мен Чиче много добро, нали? Много. Аз винаги готвя с любов, откакто почнах. Аз не че... В принцип аз много често казвам защо почнах да готвяш. Аз не можех да обела такова, не можех да обела варено яйце без да го прецакам. Как викат, директор, извиня, ще прекъсвам, не мога да свариш вода. Да. Ама... Така уж от неволя почнах малко, там имах едни драми и това ме разтоварваше и така си остана вече трета година, си готвя. Аматьор съм, казвам си, не се... Вкусно бе, аз не... Ама не се взимам на сериозно, да видиш, някои хора сега гледат ме във фейс, това вече мисля, че се взимам на сериозно, правят ми, слагат ми етикети, обясняват ми едно, друго, трето, пето, десето, древе ми, нали? Обаче не се взимам на сериозно, нищо не се взимам на сериозно, той живота не мога да вземеш на сериозно. Ама знаеш кое е най-интересно? Че аз не се взимах на сериозно, а 10 години съм кух. Да внимавай. Не, късно ми е да ставам. Никога не е късно. Ще издигнем по един чесън и да викна Ван, че се целува. Ти си дум, ще изгони. Що? Не, да ти не ме. Честно. Да бе. Искаш и цел. Де кой само кадър. Това не е от китайския. Нали знаеш къде е една яла? Яла, чесън. И влезнал един автобус и всички си излекували покрай нея. Какво беше? От 10 години един чесън всеки ден. За грип и за всеки ден съм чувал. Чиче, готови ли сме? Да, мале не знам коя камера гледам, виж какво това... Ти гледаш та, аз гледам та. Искате ли да го сложим? Мисля, че сме готови, малко водичка ще му сипем, айде сега това няма да... Чичо Мартин, дай малко водичка, бе. Готово. Една чашка, бе. Да. Кой да ни е първия гост, бе? Ние още не сме тъкмо сега като стане ремонта на механик. Ние сега няма да разкриеме, но първият гост... Ама искате ли да е Войчо? Най-много той. Кой? Знаеш ще отива Войчо. сега? Кой Войчо? Кой е го каме сега кой? Войчо ще разбере. Войчо, бе. Войчото на войчовците. Улицата наша, ако обхождам, аз гледам, това не знаят песните. Сега да не почвам да пеем, че този клип не е много пущим. Достатъчно ли е, че Дългочко ли бе? я разбера. Сега трябва, ако ти го кажа, трябва да те убие, бе. Ама дългочко ли? Не, Войчо Хари Христов, бе. Това ще го отрежеш. Я мога го отрежем, бе. Много добре изглеждаш.
Да го слагаме в вода. Искате ли да го дам на Ванчо да го слага в фурната? На колко градуса, Чичо? И на 200 градуса, Горе-долу. 220. Ние ще Така. бързаме сега. Ние ще бързам. Да кажем на хората. Имаме боб. Около 800 грама. Имаме 100 грама ракия, Да, 100 грама ракия, 100 грама 150, олио. 150 грама бекон. То не е Така. бекон, това са свински бузи. Да, свински Наистина. бузи. Пушени. Свински бузи. Лютите чушлета, джорджен. Една шепичка джожен, една шепичка червен тушен пипер. Около, значи червен пипер около 10 грама, нещо такова. Не сме запържили наистина нещата, искаме да е една идея по-подящо за нас. Сме чичаци вече, не мога да рискуваме Чакай, сега. за ли чесън, а? Иде ли оцеле? Ванчела те целува. Не. Не. Те само си отхапах. Че нещо много бавиме за фурната. Днеска не съм яла това чудовище. Ивак, снимам подкаст. Не мога се. Толкова много изрежеш. Ще го изрежем. Да. Стефане, мисля, че е редно да си включиш ти фурната и вие си го сложите в фурната, а не аз. То не може ли снима никой. Ние ти го подаваме и го слагаш в фурната. Това не мога да обръща на камерите да го снима. Да, няма да обръща. Добре. Така. Снимаме. Да съм спирал. Чичо Митко, доверяваме ли се на Ванчо да го сложи в фурната? Естествено. 220 градуса. Да. Може 250. Ние бързаме, Под гладни. капак. Да, дай на 250. 250 Оба, под капак, защото бързаме. Боба Боба сме го сварили предварително. Не е от... Най-хубаво е на не е баба, от буркан. наистина. А? Най-хубаво е по принцип, ако някой си го прави, А знаеш 2 как? часа. Знаеш как го правя? Първо на 200 градуса час време, после намалям градус, примерно Малко да си 150-160, още един час, махам капака още 30-40 минути Само се запече. Да. И става брутално. Давам боба на Ванчето. Мали, това тегне, Ванче, поднимавай. И сега, само като чакаме боба да стане, разрешено ми е да свалим ръкавиците. На колко Сам градуса мезето. беше? На 200 ли? На 250 дава излиза. Ванче сложи по една туршийка да си боцкаме и по една ракийка да пинеме. 200. Да, за момента го... Да, край. Ето ни отново след рекламите. Чичо Марти, ти ядеш ли от чуеш? Що? Че са само две. Добре, за тебе Добре. там. Гледай сега тук вълшебната отвара. Ей, Чичо, аз си сложа с повечко чесънче. Но не е лошо. А? Сезонът Аз такъв чесън върви. Аз после си легам с жена ми, нема легам с друга. И аз не си легам с друга. И Викаш, ти ядем чесън кога си иска. Абе, Чиче, аз съм на диета, ама ти хлебец не искаш. Но да искам. Имаме ли хлебец? Абе, Няма как са боб без хлеб. като дали за сладолет през стъкло, нали? Нали Да, за сладолет да. през стъкло. Това Да е върви. такова с презерватив. Презерватив. Май. Ще кажем едно много грубо. Искам да напомня на всички приятели, които ни гледат, че могат да се абонират напълно безплатно, да натиснат камбанката, за да може да следят актуални нови видеа. И така, нищо не е платено при нас. Всичко е безплатно, даже който ни се обади, ще го нахраним без пари. Нали? Да, за следващия Ще клип го да направим. съберем така да направим едно казане. Ама не за следващия, айде малко да... Имаш казан, Чичо Митко, Има, има бе. казан. Ще направим нещо в казан. Да се стопли временство малко. Да, ще... Но трябва да помислим кой ще ни е първия гост. Обаче, първо ще направим предаването за Иванов ден, нали? Да. И тогава ще След това видим. вече ще е гост. Да, там ще бъде много яко. Как си го замислил, ще бъде страхотно. Направихме си бобчето. По моя рецепта е с ракийката, обаче Чичо Митко ме отвори на едни работи с чесънче и зехтини, една друга тайна. Все пак трябва да имаме някакви тайни от вас, ако е така, да ние може да си работим чисто голи, не? Ако нямаме тайни за това. Така Винаги че, трябва едно нещо да се загадва. има ли хляб за Чичо Митко? Браво е! Филип! Другия път Ванчето ще изпече питка. Няма ще го пробваме ли сега? Какво ще го пробваме, ние направо си го изядеме. Няма цяла трея, гледай първо.
Да го объркаме с чесънчето. Ей, хора, много е горещо, разберете. Много. Не знам как ще го едем. Айде си поговорим малко пък после. Така. Замисъла е, когато идват нашите гости, примерно да разкажат за себе си, кой с какво занимава. Един ще е певец, един ще е спортист, друг ще е друго, трето ще е трето, друг ще е художник. Въпросът е да си изготви любимата манджа. А ако не може да си изготви и любимата манджа, ние ще му изготвим. Важно е да е в играта, да си говорим, да се забавляваме, да се шегуваме. Ние много ще се шегуваме. И това трябва да бъдете сигурни. И най-интересното е, че ние много обичаме да се шегуваме на гърба на другите. Ама смярка. Ето, примерно, имаме си един, дето отслабва от 3-4 години. И иначе всеки ден почва. Всеки ден почва да отслабва. Не искам да отслабна, защото ще кажа, че нямам пари. Няма бързи кредити. И си имаме един, ще го виждате от време на време, това е крайен песимист, обаче всеки ден става оптимист. Сега ако може да го вие камерата. Сега ако мога да го вие камерата, не мога да виж, защото се щупи. Той не е грозен иначе. Да. Само като малък е бил много грозно бебе, техните са му фаляли хляб по сградата. И друго. Сега да виеме нашите гости, като ще има различни музиканти, спортисти, каквото е, да виеме те какво е, какво ще ни сготвят. Да бе, мога да изготвят Техното някакви сега- такова мюсли. Че мога да не ядат по толкова полезно, колко си мисля. Бате, ако им направим такъв един боб, представи си, този боб, Забравят за да- значи този боб е много полезен за лекоатлети. Ще ги Да, ще им ще ги рекла. изстрелва яко. И си им болт пасти да яде. Ама то точно няма да е. 2 пъти му е сменена водата и от снощи стои на кисно. След това го сварих 2 пъти, банчето изхвърли 2 пъти водата и това му е 3-та вода. Значи му се завивам спокойно, О, няма да пие запалим Red Bull, нищо. колко искаш, само крива ще дава. Да. Нали, направихме ли? Ами направо? малко се хипнотизирам да ти казвам, постоянно робим на него. Вкусни си. Няма да намериш нищо. Вкусни си ли? Вкусни си. Ще пусне. Ей, айде, Гледайте. я, наздраве. Ей, верно. Майко, това чанта. Днес купил още едно файлерче, ще има... Нема пробвам. Тази чашка, Пробвам. да бе, тази чашка ми е от Ивко, а тая ми е от Марти. Нека я бех ходили и ми донесоха по една чашка за ракия. А що? Като аз съм въздържател. Всички ми носят чаши за ракия. Че Това е нашия човек Юлика, нали да? ракията дава ли? Бе? Абе, да ти кажа много добре. Ей, това професионален готвач да ти кажа, че си много добре, страшно лъскателство. Го си камерата с 10 минути. Майчо чак, направо се отрепал, а Мартин ще яде чак като се заснима. Не капи покрай камери. Много е добре. Ако искате и на вас да ви е добре, абонирайте се за канала Чичаците от Механата. Ние сме чичаците от Механата, не сме чичаците в Механата. Затова ще снимаме на много места. Навсякъде. И мислиме следващото ни видео да е на едно страхотно място. Просто пейзажа е невероятен, всичко е страхотно. Ще готвиме на камък ли? Не, Абе, ще готвиме на какво си иска. На какво дойде? Да. То и аз съм така с пиенето. Тебе, нали бех въздържател, сега какво ще кажа, че видиш. Няма това да ви зарежда. Ой, знаеш, че човек вика, аз не пия каквото и да е, пия какво има. Така че ще бъде какво дойде, природа. Ами само ще ям склеп. И аз ако съм на малки на местата сега... Ти чуя, един месец не съм ял хляб. С мен решението, да не няма ли си пъти? Да, верно. Там не мога. Нещо ми прави впечатление. Много бързо изстива. А защо? Наистина истина бързо. Значи той гелеч ми е явно по-тънък от тоня големия. И може би това има някаква... Дали държи по-топ. Ама какво значение имат по-топ? Ма не! То боба по принцип бързо си, по-бързо си дърпа. Сигурно бекончето ще ме отрепе. Жена. Това си рекия, ма. О, не. Абе ти ще яде. Ще ядем. Чичо Марти, добре ли ти? Да. Гледай какво в раз сме си направили. Ту-ту! Ту-ту! Ама и сиренцето много важно. Сиреницето е добре, ама аз заради простатката.
Пазим се. Чуш лето? Не смееш да го пробваш. Смееш. Страме. Страх ли те? Дай ми го на мен. Дай това чуш. Не знам комбинацията, какво ще стане. Няма комбинация тук. Не виж, че е разделно. Че при гърмотевиците много почват да парат. Не виж, че е разделно храна. Да. Бекон, чушка, боб, да виждаш нещо, Нещо, да да. е смесило. Всичко си е поудено. Абе, Внимание! Па мои след 10 клипа са подпуснем, аз да почна да прикривам. Да не съм толкова статист. Ще го бъде ли? Или да гаси? Някакво зле работа. Гаси, айде. Закри. Разплаках се не от чушката, а защото много ми е кеф да ви е кеф. Не забравяйте отново един лайк, един абонамент, друскаме към банката, за да може да получаваме актуални видеа и се шегуваме с чичаците от механата. Готвиме си, говориме си, Хапваме си. хапваме си, Пиваме си. пиваме си, ще има разнообразни гости от селата прости. И всичко ще ни е наред. Надявам се да се чувствате добре и ние затова го правим. Ние искаме да ви покажем как ние се чувстваме добре, защото ние сме народни хора. Не обичаме засукани неща, обичаме народното, обичаме обикновеното, обичаме простичките неща и се надяваме с чиста душа и с много любов да ви предадем това, което усещаме и това Обичаме. как се чувстваме и това, което обичаме, да ви предадем абсолютно всичко положително, което имаме в себе си. И На друго здраве нещо. на всички, обичайте се и до нови срещи. Послепиц, моли да има. Канала ще расте. Две неща ще има в канала. Едното ще расте, другото ще сваля. Ще растат абонатите, килата ми ще се свалят.